Община Тополовград е разположена в югоизточната част на Република България и заема източната територия на Южния централен район. Граничи с общините Тунджа, Елхово, Свиленград, Гълъбово и Раднево. Разположена е предимно по северните склонове на Сакар планина и в част от Тунджанската долина. Общината е с територия от 713 квадратни километра и с население 12 364 жители. В състава й влизат 20 села и едноименния град. Общината има пряка граница и с Република Турция в участъка на село Присъдец. В община Тополовград функционират 10 читалища, едно в града и 9 в села. Най-голямото читалище Свети Кирил и Методий 1894 Тополовград е едно от водещите читалища в България, утвърдили се на национално и международно равнище. Читалището разполага с много добра база, съоръжено е с модерна, озвучителна и осветителна техника, въртящ кръг на сцената. Читалище Свети Кирил и Методий 1894 са изградени и работят следните художествени състави: Театър на комедията Велко Кънев, мъжки камерен хор и група за стари градски песни Авролева, състав за народни танци Луди млади в 2 възрастови групи, мажоретен състав Сияйни звезди в 2 възрастови групи, детски хор Медени звънчета, дамски хор, състав за художествено слово Сладкодумци с 2 възрастови групи. Група на художниците. Към читалището функционира изложбена зала с богат творчески фонд, над 400 творби на автори от Тополовград, страната и чужбина. Клуб Дар от лозата. Спортно-развлекателен център Детски свят. Читалище Свети Кирил и Методий 1894 функционира най-голямата обществена библиотека в община Тополовград. Тя разполага с фонд над 34 000 библиотечни документи и обслужва читателите си в 3 отдела – детски, за възрастни и читалня. Библиотеката е най-естественото пространство, където местните автори, обединени в творчески клуб Полъх, представят своите най-нови произведения и книги. Приоритет в дейността на библиотеката е работата с най-малките – децата, които четат, рисуват и творят заедно с формация за художествено слово Сладкодумци в организирания ежемесечно Сладкодумен петък. През 2011 година бяха инсталирани 5 компютърни конфигурации, мултимедийно и мултифункционално устройство, предоставени по програма Глобални библиотеки България. Информационният център се превърна в желано място за извънкласна работа с децата от начално училище Свети Кирил и Методий, за учениците от СОУ Доктор Петър Берон, както и за по-възрастното население на Тополовград. Безплатният достъп до информационни услуги дава възможност на различните възрастови и социални групи да ползват интернет. Съвместно с община Тополовград, ежегодно читалище Свети Кирил и Методий 1894 организира и осъществява проявите от общинския културен календар, по-значимите от които са Националния празник на Република България, Деня на славянската писменост и на българската просвета и култура и Ден на Тополовград, 24 май, традиционен народен събор Света Троица, включен в Националния културен календар, празник на старата градска песен Градината на моята душа, художествени изложби на творци от Тополовград и гостуващи художници, Деня на детето 1 юни, Деня на съединението 6 септември, Деня на независимостта на България 22 септември, Деня на народните будители. Великденските, коледните и новогодишни празници, големите християнски празници, Трифон Зарезан и Тодоров ден. Читалище Свети Кирил и Методий 1894 е осъществило 17 проекта, финансирани по национални и международни програми. До месец април 2012 година изпълняваме проект Европейски културен коридор Чорло-Сакар, финансиран от Европейския съюз. Читалището е партньор на Дружеството на балканските турци град Чорло, Република Турция.
Основна цел на проекта е повишаване готовността за присъединяване на Република Турция към Европейската общност на основата на европейските културни политики и ценности. Основни дейности по проекта: официално откриване на проекта и културно-опознавателен форум Европейска инициатива за култура без граници в град Чорло, създаване на транснационална мрежа за култура и изкуство Европейски културен коридор Чорло-Сакар, Дни на турското изкуство Единство в многообразието в Тополовград, Дни на българското изкуство Единство в многообразието в град Чорло, тържествено честване на Деня на Европа за пръв път в град Чорло, турско-българска конференция Европейски хоризонти в град Чорло, подписване на споразумение между кмета на община Чорло и кмета на община Тополовград за дългосрочно сътрудничество в областта на културата. Чрез дейностите по проекта своето изкуство в град Чорло показаха състав за народни танци Луди млади, мажоретен състав Сияйни звезди, мъжки хор, театър на комедията Велко Кънев и групата на художниците. В читалище Свети Кирил и Методий 1894 работят 11 щатни служителя. Цялостната му дейност се ръководи от настоятелство, което се състои от 11 члена – директори на институции, бизнесмени, общественици. През 2012 година за 17-ти път читалище Свети Кирил и Методий 1894 съвместно с Министерство на културата, Съюза на артистите в България, Съюза на народните читалища и община Тополовград организира международен фестивал на любителските комедийни театри Пантомима и сатира Велко Кънев с участието на 17 състава от 7 държави. Фестивалът се провежда ежегодно в Тополовград в навечерието на 24 май, Ден на славянската писменост и на българската просвета и култура и празник на Тополовград. Целта на фестивала е насърчаване на любителското театрално творчество и достъпа на публиката до културните продукти на други страни от Европа и подпомагане развитието на общокултурно пространство на европейските държави в областта на любителското театрално изкуство. През 1996 година в Националния културен календар се появява най-значимата любителска проява в областта на комедийното театрално изкуство, а Тополовград става столица на комедията, пантомимата и сатирата. Международният фестивал се открива с фестивално шествие с участието на 100 деца от Обединено детско заведение Щастливо детство, 200 деца от начално училище Свети Кирил и Методий, 150 деца от СОУ доктор Петър Барон, участниците в театралните състави, организатори. Република
церемонията за издигане на националните флагове на държавите участнички във фестивала, флага на Европейския съюз и флага на фестивала участват над 80 деца, самодейци на читалище Свети Кирил и Методий 1894. Фестивалът е пример за обединените усилия на институциите, организациите, местната власт и гражданите, малкият Тополовград да сътвори един от най-големите театрални празници на България. Тополовградската сцена вдъхновява художествено-творческите формации при читалището за участие в регионални, национални и международни прояви. Със своите професионални певчески, танцови и актьорски изпълнения, нашите формации са желан гост в съседните общини и държави. Читалище Свети Кирил и Методий 1894 и неговите състави осъществяват богата международна дейност. Мъжкия хор, мажоретния състав, състава за народни танци и клуб Дар от лозата ежегодно участват в културни прояви в Република Гърция и Република Турция под егидата на Генералното консулство на Република България в Одрин, с което допринасят за дългосрочното междукултурно сътрудничество. Съставът за народни танци Луди млади, мъжката вокална формация Авро Лева и театърът на комедията Велко Кънев са носители на национални и международни награди. Театърът на комедията участва в международните фестивали в град Люле, Бургас и град Чорло, Република Турция, град Димитровград, Република Сърбия, град Цифор, Република Франция, в Молдова и Македония, където завоюват най-престижните награди. Цялостната си дейност читалище Свети Кирил и Методий 1894 се наложи като най-авторитетната обществена институция в община Тополовград и средищен център на общността. Читалището е сърцето и душата на нашия град. То е нашата гордост.